Всяка година правим летни лагери в село Стоките до Севлиево. Събираме около 20 младежи и девойки и правим смислени неща. Забелязахме, че в Стоките на практика няма добре познати екопътеки или маршрути, които туристите могат да използват. А самият район е приказно красив, с много хълмове и планини наоколо. Затова децата решиха да направят екопътека Бухала. Сформирахме екип, определихме какви инструменти и материали ни трябват и веднага се захванахме за работа. Един от екипите се грижеше за почистването. Махнахме изсъхналите дървета и храсти и проправихме пътека, която преди беше изцяло обрасла. За да могат туристите да имат достъп до вода, изчистихме изцяло чешмата и коритото й малко под върха. След много труд под жегите осъзнахме, че тя ще бъде една от най-важните части на екопътеката, защото всички имаме нужда от вода. После сформирахме екип от млади художници. Те нарисуваха и изографисаха табелите, които станаха приказни и които поставихме по пътя към екопътека Бухала. Сега всеки може да тръгне от центъра на селото и да следва табелите по пътя нагоре. Направихме и информационни табели за животните, местната флора и фауна. И разбира се, обозначихме върха. Повече може да прочетете на buchala.org, където всичко е описано подробно и можете да видите екипа зад проекта. Маршрутът, разбира се, е записан в основните планински платформи. Пътеката би трябвало вече да присъства в основните туристически карти, а в Google Maps можете да видите отбелязаните точки по маршрута. Благодарим!